И така, уважаеми зрители, както ви обещахме преди рекламите, сега вече сме навън, излязахме от кабинета на господин Каменов, да видим в крайна сметка какво е свършил и всичко това, за което говорим, дали наистина реално е така. Господин Каменов, нямаше как да не започнем с темата, която очевидно винаги най-много е касаела всички българи, с ремонтите, асфалта, който дори на национално ниво много сме се карали, публично всички анализатори и коментатори, пък и политиците много се караха, ядели се асфалт, това ли е най-важното и така нататък. Вие как оценявате според вас за хората важно ли е наистина? Едно от важните неща ли е инфраструктурата на града и най-вече говорим за пътища и улици? Разбира се, че е важно, то е основополагащо. Един град, в който няма инфраструктура, няма как да има развитие, няма как да има инвестиции, няма как да има нови работни места, така че се започва от основите. Основите са инфраструктурата. Така че с завършването на водния цикъл в града, с подмяната на инфраструктурата и с възстановяването на пътната такава, нещата постепенно във Враца се случват. За последните повече от 3 години ние не сме спирали да работим върху градската инфраструктура и не случайно. Това е една от причините, поради която картината във Враца драстично се промени. Дори запрашеността на въздуха намаля, въпреки че все още има такава, но съм убеден, че с продължаването на ремонтите на пътищата във Враца драстично ще намаля, с подновяването и на новия градски транспорт. Ситуацията с въздуха във Враца наистина ще се промени в положителна страна. Но ключовото от всичките тези ремонти е, че това направи така, че инвеститорите, които идват във Враца, да искат да останат тук, защото когато им покажеш условия, с които реално ги подкрепяш, не просто им пожелаваш, тогава те виждат в теб партньор, който наистина е готов да помогне и да съдейства така, че техния бизнес да стартира скоро, да стартира бързо и да бъде подкрепен не с пожелания, а с реални действия, които наистина инвеститорите виждат. И това е причината, поради която в началото на тази година две големи компании, немската MD Electronic, стартира инвестиция във Враца в рамките на 22 милиона, която ще подмогне разкриването на 300 нови работни места. Сега наскоро турската компания T-Class заяви инвеститорски интерес, вече получи разрешение за продажбата на терена, който ще бъде изграден техния завод с капацитет от 500 човека. Инвестиция на близо 30 милиона лева, така че това са две големи важни ключови инвестиции в Враца, които ще се случат тази година. Разбира се, преговаряме с още няколко компании, които съм убеден, че също ще изберат Враца за своя дом, за своя партньор, с което, разбира се, ще се даде възможност на всички онези врачани, които живеят в други населени места, в други държави, да искат да се върнат тук поради една проста причина. На всички инвеститори казваме едно при първите разговори. Когато искате да правите своята компания тук във Враца, трябва да спазите едно важно условие, а то е достойно заплащане за хората в града, които ще работят, които трябва да започне от един оптимален минимум от 1000 лева, така че да има наистина уважително отношение към работниците във Враца, така че да искат да работят тук. Разбира се, това е едно от стартово възнаграждение, което през години трябва да се надгражда, но всички инвеститори трябва да разберат, че трябва да уважават жителите на всички български родове, не само във Враца. Няма как да искаш да си инвеститор, да даваш работна заплата 600 лева и да искаш да имаш работници. Няма как да се случи. Затова е един от важните въпроси, които поставяме на всички инвеститори. Склонни ли са да дават такива възнаграждения на своите работници? Когато отговорят да, тогава разговорите продължават. За щастие, компаниите, които инвестират тази година във Враца, са точно такива, което лично мен ме удовлетворява, съм убеден, че и моите съграждани. Само да питам обаче, защото тук веднага възниква и другия въпрос. Много пъти са ми гостували и работодатели обаче. Това също е важен въпрос. Има ли кой да работи в тези заводи? Защото освен че е най-бедният район на Европа, Северозапада, това е района, който най-бързо застарява, който най-бързо се обезлюдява. Ще има ли, защото това са големи заводи, говорим за много работни места, говорим за хиляди работни места, които се отворят във Враца в следващите месеци и години. Има ли кой да работи обаче в тези заводи? Разбира се, че има. Когато се правят такива преговори, ние правим своите проучвания с бюрото по труда и с частни организации, които правят проучване на пазара, и с училищата, и с университетите и филиалите във Враца. Така че ние предоставяме реална картина на пазара на труда, с картина свързана с броя на завършващите ученици от съответните професионални училища и паралелки, с броя на свободни работни места, с броя на предлаганите
на съответния брой безработни лица, които са регистрирани в бюрата по труда, с очаквани такива, които работят в съседни населени места, които биха се върнали да работят в Враца. Така че представяме абсолютно реална картина на работодателите, която е истинска и дава наистина предпоставки, че тук могат да се намерят достатъчно работници, които да искат да работят. Още повече, че това с застаряването е едно клише, което години наред се повтаря като стара дъвка. Не е чак така в истината. Самия факт, че дори ако дам един пример с администрацията на община Враца. Знаете ли каква е средната възраст на работещите в община Враца? Ако трябва да предполагам, като на всяка друга община, ще кажа над 45. 37 години е средната възраст на работещите в община Враца. Ние сме една от най-младите администрации с изключително млад екип, много млади хора, които започнаха по различни програми, които бяха запазени. Така че дори това е клише, че пазара на труда е с застаряващи работници. Да, разбира се, има такива, но не всички са такива. Има и много млади хора, които биха желали да работят, но разбира се, за достойно заплащане. Аз понеже гледам ремонтите и се сещам, сега ще провокирам с една връзка, която ще направи. Вие ще кажете дали е вярна. Има ли общо това, че във Враца в момента се инвестират много пари за реконструкция на уличната мрежа? Вие казахте в предварителния разговор, от 140 км улици във Враца, 40 вече са асфалтирани или предвидени, подготвени за асфалтиране. Има ли отношение към този въпрос и към тези цифри това, че регионалният министър е от вашата партия и всъщност и от Враца? Това е един голям плюс за нашия град и съм убеден, че министър Аврамова като човек, който обича изключително много Враца, ще помогне за допълнителното развитие на нашия град, не само на града, на общината и на региона, защото ролята на регионалния министър не е да мисли само за своя роден град. Аз лично много добре я разбирам, защото отговорността за нея вече не е само за Враца и за региона, а за цялата страна и съм убеден, че на плещите й тежат вече много ангажименти, свързани с много други населени места, като Враца, където има нужда от ремонт и тя помагаше през годините много като народен представител и съм убеден, че ще го прави като регионален министър. Добре, сега тук, уважаеми зрители, прекъсваме за малко, пренасяме се веднага на едно друго ключово място за Враца, стадион Христо Ботев, къде ще продължим темата, сещате се по коя тема, разбира се. Както ви обещах преди малко, преместихме се на едно друго емблематично за врачани място. Намираме се на стадион Христо Ботев. Емблематично хем заради стадиона, хем заради спомените на всички врачани. Враца е едно от нещата, един от етикетите, които им се лепи на врачани и въобще на град Враца, че това е един футболен град с изключително богата футболна история, традиции. Всички врачани си спомнят с тези, които са били живи, разбира се, тогава, с умиление, с удоволствие от годините, когато на времето преди 20 и няколко години Враца беше част от елита, беше водещ отбор от А-група на българския футбол. Имаше една огромна дупка в историята, в която Враца и врачанския Ботев не се намираше там, където му е мястото. Но последните години отново отбор е в А-група, в елита, жене успехи до толкова, доколкото да радват врачани и да се намира на едно, бих казал, завидно място. Как обаче се постигат всички тези неща? Аз виждам, че има осветление, нещо, което си спомням 2009 или 2010, си спомням, че господин Борисов като премиер тогава обеща, ще има осветление. След това имаше един период, в който обаче това така не се случи, беше голяма болка, беше една от темите, която се коментираше във Враца, обещаха, няма нещо, го няма. Вече има осветление, ремонтиран стадиона, провеждат се мачовете тук. Какво коства на общината това? Коства не малко, защото да имаш отбор на ниво в първа лига е наистина голямо удоволствие, но скъпо удоволствие. За да го има това, което казвате вие, осветлението, имаше една важна задача, която трябваше да бъде изпълнена. Отборът играе в първа лига. Ние, благодарение на момчетата и на добрата организация в отбора, всички, които се занимаваме с него, направихме така, че той да се върне в първа лига и виждате, премиера си изпълни обещанието и съдейства на стадион Христо Ботев да има осветление.
Аз съм сигурен, че заради добрите игри, които показва Ботев, независимо от това, че сме с един от най-скромните бюджети в Първа лига, ние показваме добра организация и играем един така не лош футбол за българските стандарти, с изцяло български футболисти, с малки изключения, разбира се. И мисля, че показваме, че футбол може да се прави с не чак толкова много средства. Разбира се, това няма как да ни даде възможност да се борим за призови места и за купи и титли, но пък в крайна сметка и в химна на Ботев Враца се казва, че ние обичаме отбора си, когато е последен и когато се бори за купи. Човек, когато обича отбора си, няма значение дали побеждава или бие, той трябва да го подкрепя наистина. Радостното, че така напоследък имаме поводи за радост. Още повече наскоро постигнахме историческа победа срещу Левски на Герена. Аз съм убеден, че отбора може да постигне и много други такива исторически победи, но в крайна сметка ще се стремим шанс да бъде. И шанс, и не само шанс, но... А сега ще питам и за това, ще пак аз обичам, както забелязахте в рамките и на това интервю, да провокирам. Имаше моменти, в които имаше изказвания и от ваша страна, и от страна на други хора от ръководството, по отношение на това как, айде така да го кажа, как се менажира българския футбол. Усещате ли вие по-малките отбори негативизъм и негативно отношение към вас за сметка на няколко от по-големите? За българския футбол трябва да се говори ли с добро, или да не се говори, така че аз предпочитам да запазя неутралитет по темата. Мисля, това е деликатен начин да ми кажете, че за български футбол се говори като за мъртвеци или... Не, напротив, българският футбол е жив, мърда, но аз мисля, че може много повече. Защото преди 20 и няколко години, когато ние биехме Германия на световното първенство в Щатите, тогава бяхме с няколко гради напред пред германците, които тогава с лекота победихме, но те направиха така, че за няколко години, дори един отбор като Белгия, който до преди години нямаше кой знае какви футболисти, днес белгийските футболисти са ни от най-добрите, поради простата причина, че там години наред се инвестира в школи, в бази, в подготовка на треньори, в истински силно подкрепени отбори, които се развиват и правят така, че те да имат наистина футбол на ниво. А няма как да искаме да имаме футбол на ниво, ако разчитаме само на чужденци. Когато правим футбол, трябва да има смисъл. Когато реализираме и правим проекти, трябва да има смисъл. Трябва да залагаме цели, защо го правим. Когато правим един стадион, когато правим нови игрища, трябва да знаем защо го правим. Не просто за да задоволим публиката, че имаме ремонтиран стадион, а да знаем, че го правим и простата причина, че не искаме да развиваме футбол. Искаме да имаме добри деца, които да тренират, да има къде да тренират, да имат добри треньори, които да ги тренират, да имат истински силно първенство, в което те да играят, да имат възможност да се намагат дали в първите или вторите отбори. Така че наистина те имат, да имат шанс да се развиват. А в момента какво се получава? Правим школи, в които израстват футболисти, които после нямат шанс за развитие. Поради простата причина, че в нашите отбори играят масово чужденци. И какво се случва с тези футболисти впоследствие? Искаме да имаме силно първенство, искаме да имаме силен национален отбор, как да стане? Когато талантливите ни футболисти играят една или половин година в родния си клуб, не могат да се преборят с чужденците, които са направили добра подготовка в силни западни европейски отбори, идват тук, а пък и не само в силни такива, идват тук, налагат се поради добра физическа и тактическа подготовка в техните първенства, реализират се, а нашите футболисти отиват да играят в Украина, в Русия, в Турция или други отбори, или където... Или в БВ група, да. А понеже ви като бивши заместник министър на спорта и сега като кмет, виждам, че и темата със спорта ви така възпалява, ви прави по-емоционален, но остана ни минутка до края, ми се ще да споменем още една тема с още едно култово, ключово място за врачани, емблематично място, което те много обичат, именно язовир Дъбника. Имаше проблем напоследък и по тая тема. Защо? Какъв беше проблема в рамките, наистина, на бъдете максимално кратък, ще ви помоля до края на преданието. Какъв беше проблема и как намерихте решението? Решението беше свързано с прекратяването на концесията на доскорошния концесионер, който не се е явил да си поднови договора, което мисля, че е добре за всички наши съграждани, които обичат риболова. Те във Враца над 4000 човека. Мисля, че и решението, което в момента се взел от всички нас, които обичаме риболова като спорт, включвам и себе си в тази група, е такова, че всички ние във Враца искаме този язовир да бъде за любителски риболов, а не за аквакултури. Отново да се управляват напоителни системи, така както поне още 50 язовира държавни в страната се управляват напоителни системи, което, разбира се, дава предпоставки да се отглеждат и аквакултури в тях. Така че това е мнението на всички наши
любители риболовци във Враца, той е подкрепен от областния управител, от мен като кмет на общината, от всички сдружения, формални и неформални в нашия град, е изпратено до министъра на земеделието с искане статута да бъде променен от аквакултури в любителски риболов и да бъде даден за управление на напоителни системи. Надявам се, че министър Порожанов ще се съобрази с мнението на всички нас и всички институции, които стоим зад тази идея, и да се направи така, че всички любители на риболова във Враца да имат своето любимо място, където да упражняват любимия си спорт. Благодаря много за това интервю. Благодаря на вас, уважаеми зрители. Това беше днешното издание на Имате думата. Ще се видим отново следващата седмица. Това беше днешното издание на Имате думата, уважаеми зрители. Видеото, което видяхте, беше от Враца с кмета на града. Предстои ни от тук нататък да правим още такива видеа с други кметове в страната, така че от името на цялата телевизия пожелаваме една спокойна вечер, прекрасен остатък на вечерта. Ще се видим отново следващата седмица в ефира на Имате думата. Пожелаваме приятна вечер с програмата на Канал 3.